Вижте целият процес на възстановяване на износена и напукана бетонна настилка в логистичен център. Стъпка 1. Повърхността беше механично изшлайфана с диамантени дискове, за да се премахне компрометирания слой и да се подготви настилката. Стъпка 2. Пукнатините бяха запълнени с Epafix, високоякостен епоксиден адхезив, който осигурява структурна здравина и устойчивост. Стъпка 3. Цялата настилка беше обработена с пави литиум, литиева импрегнация, която прониква дълбоко в бетона, заздравява го и увеличава устойчивостта му на износване и химически влияния. Резултатът – удължен експлоатационен живот, повишена устойчивост на натоварване и по-добра безопасност на всички, които работят в логистичния център.